Да, трябва. Трябва така. Може така, прибери си я и кажу, що трябва да кажу, що трябва. Тогава каудих от... Не мога да го снимате това. Не. Само да се гледаш хубаво. Айде. И от тогава каудих изризал бях в затвор. Удих към това последния автобус до Кочана. Вечерта. Изпуших автобуса. И уйдех с такси до Оризари. Това за циганка. Да. Айде, Поречка. да. И оттам унадехме, отидех до Оризари, там с такси до автобуската. Сабале. Айде, лентата, айде. Лентата, да, лентата. И оттам унаде и той иди рано за автобуса. Иди от автобуската, от Кочана на така и има едни грамушки. Я там оде со сите трей, там си легнах. А бех пиян дутка батка. Дутка да му го тура. И оттам онаде доде една и вика, чика, шо правиш tu? По-силно са, шо вика? Това е Мартин. Шо вика? И вика, чика, шо правиш tu? Викам нищо. Викам, дали си ти женско или си мъжко? И шо вика, И она, я и викам, ако си по-женско са. Викам, ако си женско, ай ти ме оттам зад грамушките. Се пробваме. И кай го на бутак. И оттам после и рек, мах вреки. Сръчка там бе. Това Мартин, хайде бе. Мартин. Това бе, я го я. Айде. Лента. И бам ти лента. И оттам онаде и одехме от автобуската по-нагоре Окочана. Ле има степеници. От лева страна имаше продавница. Там вземах едно пиво. Им бати пилата да е. И го пинахме това пиво. Пинахме го. Уром до автобусу. Уром имам само 100 динара. Вика мама му деба, викам са, що да правя? И то кондуктора, колко имаш пари бе? Викам 100 динара, чека. Те она, викам, с мен, викам за 100 динара го кара, да ставаме си го прави, откарай. Ако не, викам, здрави живи. Да, ти 100 динара. Я ги дадох, спаднахме на ставаме си го правят. И нагоре си какво? И нагоре тук Филип, тук това. И това е Зоки Пероио син. И он е качи с трактора. Само по нея? И по мен, скоро ми. И лентата. Бем ти лента. И оттам айде. Монаде и тук това, Радевио, да кажа. Там не сопре. И Какво кажа? Лента. Бем ти лента, бе, заеби ти лента, да ти бъл лента. И Радева така ще. Там онаде и одим на дома, викам, мамо! Викам до ясната. И она после оттам дойде и сестра ми Македонка. И носеше гащи.
И аз излезнах. От кажеш, нека си ги обуде, айба. Пата се за курката ми. Оттам и айде. Ни яго то е Тони, Бог да го прости. На Анита Бучай. Чучай ли? Да, шо? Бучай. Да, и. И он доди на чистито. Пијани Не. до даска. И дойде ка младевата продавница. Он ме ја рнах една, 2, 3. И тоа е моја комшија Були. И оттаму надехме. Викам, Бурка, ти го набуташ. И, думе ти, е. Не бе, думе, нема връзка. И Яко не се има плаши. там. Абе, яко не се плаши. Нема никой. Не, връзка. Няма връзка. Да, не чуй, много дека знае. Те гледаш пак го гледа. Думе, айде, кажи. И оттаму наде и... Не, бе, ти трябва да снимаш. И, абе, думе не се плаши, нема никой. Влезеш. Прегратен. И шо були? И унијо, ја шо куро ми пијан. Ама чекай, шо седи си пред това? Нешто. Капихте кај продавницата. И па манал 3-4 толку. И се опил. 3-4 се опих да го ебе. Аха, и? И одяхте дома ки тебе, ле? И тоа е Тони. Ај сада ебеш. Ја шо ќе ба куру ми... Титаник. Не може да ми стане мама. Титаник од патона. И оттам Тони извади на краставица. И? Музика, ля? О, еднаш газо, еднаш путка. И нещо. Ти подаш музиката, ле? Куруджи ми мели. И оттам нещо и... А одека најдехте таа крастица? Абе, то не донесе монаката. Ова е донесло дека ми за нека фолија, ле. И оттам онаде и после имах ја арчија. Не ля болеше со краставицата? Она околу. Не, баќа, боли те толкова бе. Цички баđi. Со двете раци, ако ги допонеш, Ао, тук излегнала, а? И пријател од него. Ти усетиш. Триење. Енергија. Ништо. Нека не снимаме да шлатна. Ај, лентата. Лента. Толку. Аса! Уште малку имаше. Толку бе, Толку. Лента. Тоа гледа. Чекай, за И така срекнеш и живее. И така срекнеш и живее, да.